Миро на Свети Николай Чудотворец, положено в гърненца с големина на яйце, откриха археолозите в разкопките на манастирския комплекс Свети Николай Чудотворец до крепостната стена на Созопол. То беше намерено в специално изградена ниша в централната част на ранната църква. Камерата на БНТ видя първа отварянето на находката. Според ръководителя на разкопките Димитър Недев, полагането на гърненцето под олтарния камък на храма подсказва, че става дума за реликва от светеца, чието име носи църквата. Най-вероятно тази малка кутийка, поставена на това най-свято място, е съдържала свето Миро, което потвърждава изследванията на професор Божидар Димитров, че е свързано с светец, от който изтича Миро. Най-вероятно това е покровителя на моряците и на рибарите, Свети Никола. Знае се, че неговите мощи са зазидани в бари. Един ден в годината изтича Миро. Находката се отнася към началото на 7 век, времето, когато са били поставени и мощите на Свети Йоан Кръстител в църквата на остров Свети Иван. Археолозите предполагат, че пренасенето на гърненцето с Мирото е свързано или с контакти на местната епископия с изтъкнати религиозни дейци в различни центрове, още в периода, когато църквата е била единна, или безценната реликва е донесена като дар от пътуващи до аполонийските брегове моряци.